Ресторация на Кох. И в този клипче ще разгледаме различните начини да се дигнем item level в Double Routine. Значи, принцип. Първо нека видим всъщност какъв item level трябва да се дигнем. В момента съм 480. Ако ще правим рейдове или митик плюс, за като се отвори сезона на 10 септември, е хубаво да сме между 580 и 565, някъде там. За митик плюс 580, за рейда по-скоро 590-595. Та, и са различните начини да се дигнем item level-а. Първия начин, може би най-лесно разбираеме, най-лесно за правене, е да се пускаме на Heroic Dungeon. Значи това, което може да правите, е имаме тук. И гледаме в различните дънжени, кой бос какво дропа. На нас какво ни трябва да случая. Примерно, ако ни трябваше пръстен, гледаме кой бас дропа пръстена. И фармим само то от дънжен, примерно. Там босовите дропа, да, там лява 571 на герой. Което означава, че минимум дали ще стигнем 571. Но има друг начин, в който ще дигнем сравнително по-висок item level. И той е репутацията. Значи, в случая, ако ще дигнем репутацията на Council of Dornaville на 7, тук на 8 и тук на 7, ще ни дадат epic item. Ето случая, тук съм 7. Дават ни item level 584 shoulders. Съм го гриднал. В случая може да вземем 3 584 item level, ако се вземем репутацията тук 7, 8, 7. Съответно тук ще съм го взел, предават head и тук дават chest. Това е другия начин. Също така, следващия начин е да направим World Questове. Някои от World Questовете може да съм направил дроп от айтеме. Да, съответно, просто ви трябва да си изберете какъв айтем ви трябва, дали изобщо ви трябва. И да се направим World Quest-а. Но те мисля, че дропваха по-нисък item level от Heroic Dungeon. За Heroic Dungeon да почте да правите, да трябва 551 item level. Другия начин е съответно, ако фармим Heroic Dungeon, ще имаме currency Valor Stones. С които Valor Stones What do you see? И апгрейдваме айтемите. Аз предпочвам да си апгрейдните трите епика с визимите и оръжието. Това би трябвало да вкара на 580. Ако искаме вече да стигнем на 560 и нагоре, е хубаво да правим тоя weekly quest в Фейрин, които ще ви даде или спаркове, които спаркове може да крафтаме с тях. Имам отделно клипче по-подробно за това, но пак ще го обясня. Тук вече е безплатен спарк, като вземете първия спарк, ще имате два спарка, комбинирате ги, идвате тук и крафтите с крафтинг хордърс, айтемите.
може да видите клип друго клипче за това как работи тази система. Та, реално това е другия начин. С нея може да видите сорта на Italian 6.2. Той не може да се апгрейдва. За момента 6.2 е реално това, което мисля, че ще дропа нормал рейдовете, които се лъжа. Не, ти ще дърпа 6.6. Да, реално. Е хубаво да се прати към един айтъм, кой е 590, да ма как почвам се вреда. Долу горе да си усмит с 6.6 след време. Съответно, другия начин е Bountiful Delve. Реално той дропва пак 571 като херойка, но разликата е, че ви трябва Coffer Key, който Coffer Key се взима от различни на World Quest мапа, може да видите. Те са по-скоро Objective, Weekly-та, който след като направите баунча отдела, ще даде един чест, с който може да използвате такъв ключ и да отворите по-висок item level от 571. Понеже реално дело за момента са до difficulty 3, difficulty 3 баунча отдел ще дропа 571. Но е по-хубаво да си ги запазите, за да може да правите по-високи дишкалчета, като ги отворим на сезон през 10 септември. Реално това са начините. Другото нещо, което е какъв айтъм левел бихте искали да сте за сезон 1. Между 580 и 595. Това трябва да ви е целта, зависи се ако шпарите. В моята гилдия рекомендата за рейда е 590-595. Но повечето места са около 580. Така че, да говоря, 580 тя там няма, може да се стигне сравнително лесно, като памет хиляди удържания и абонирам тя там. И където това са начините, и към мина на бъдат пак броя задължение, в което е Crafted Items и репутацията реално Items, които са на репутация 7, 8, 7. И това са начините, реално.